Даже се записват вече. След 15 часа чакане, аз най-после ще скоча. Къде скочиш? От там. Чувствам се много известна така. Да ли? Ами съдружника ми подари този скок за миналия ми рожден ден. Мисля, че иска да не ми се отвори парашута и фирмата да остане само за него. Беше се обадил, може да се уреди, ама никой не е звъннал. Не е звън. Това е хубаво. Да беше звъннал, ще да се уреди работата. Да, ще се отвори парашута. Надяваме се. Един път в живота да ми се отвори на мен парашут. Добре, забавлявай се. Малко ще кажа как е било. Какво ще кажеш, как беше? Леле, много е як. Даже беше ме страх допреди да скоча и като скочих направо бях такава леле-лека. Пантерата търсим! Търсим пантерата, така че намерим ето го шуменското плато. Къде е това ли е шуменското плато? Да, и карай назад. Караме. Къде ми е? Да, много се заслужава. Чаках 5 часа или 6, не знам. Ама всички са много готини и сега ще ме посрещнат с бира. И живота е прекрасен. И в момента съм на колко? На 1200. Само на 1200 метра височина съм. Малко ми пищят ушите. Най-вероятно викам, аз и в живота си викам и на... Абе, сега съм в живота, ма и долу викам. Ще я кажа на слушата. Да, знам, често ми го казват. Трябва да кажем по радиостанцията за биричката. И сега ще им кажем. Добре. На здраве, кацнах! Как беше скокчето? Много яко. Много приятно. Посрещнаха? Има посрещнаха с биричка, топ обслужване. О, много ти благодаря.